Дали сме готови? Дали сме готови да стартираме? Само отборът на Киокушин, ако може, така лекичко, супер, благодаря ви много. Бяхте страхотни. Страхотни. Така, не вдигайте още, не вдигайте. Готови ли сме да пуснем таймерите, когато кажа старт? Готови сме, нали? Чудесно. Отново Георги ще ни помага с времето и Евгений също ще ни помага с времето. Момичета, бройте си точките. Бройте си точките. 3, 2, 1. Старт на женския двубой! Старт на женския двубой! Леко не го накланяйте, не накланяйте батута! Не накланяйте батута! Не накланяйте батута! Трябва да сте... Оп! Оп, оп, оп! Така, вие вече сте до маркера. Поли може да стреля. Поли може да стреля. Определено отборът на белите остриета се чувства по-спокоен в това. И първи изстрел за Поли. И неуспешен изстрел. Сега една от вас трябва да прибяга и да вземе стрелата. Една от вас трябва да прибяга и да вземе стрелата. Хиените също започват със своя опит за оцелване на мишената. Втори опит за Поли. Неуспешен опит и за хиените. Нов опит за Поли. Може би това ще бъде десятка. Почти десятка. Сега са хиените наред. И техният опит е неуспешен. Какво се случва с тези лъкове? Очевидно изглежда много трудно. И за двата отбора. О, това беше перфектна шестица за Поли. И те могат да продължат с смяна на състезателите си. Хиените изпитват леки затруднения. Може би сега ще успеят да оцелят вече своята мишена, след която ще продължат. Внимателно, момичета, преминавайте през препятствията. Изтекоха 2 минути почти от началото на състезанието. И смяна на дамата. Вътре влиза Жана и Жана ще бъде носена по трасето. Пазете баланс. Жана, ако се... Да, може, така може, да. Може така, да. Чудесно. Перфектно. Няма проблем. Всичко е наред. Всичко е наред. Хиените продължават да изпитват леки затруднения с стрелата си, но може би тази практика ще ги научи по какъв начин трябва да стрелят. Интересното е, че при хиените някои от дамите държат батута на коляно, други държат на бицепс. Това е много странно. Едни стоят на коляно, други на бицепс. Пренасенето продължава. Втори успешен опит за отборът на белите остриета. Вече трети играч се пуска по терена. Определено те имат преднина. Определено те имат огромна преднина. Успяха в крайна сметка отборът на хиените да оцелят своята мишена и вече се връщат наобратно, като пренасят своят съотборник и сега ще направят смяната. Следва смяна. Контузен, но не се предава. Чудесно. Много добро движение. Много добро движение по терена. Много добър синхрон демонстрират от хиените. Очевидно вече след първия път са се сработили и стиковали, а отборът на белите остриета отново е на маркера, откъдето ще стрелят. Чудесен опит, за съжаление неуспешен. Втори опит. Втори опит за отборът и това бяха перфектни 8 точки за отборът на белите остриета. Хиените отново зареждат своят лък. И сега се прицелват отново. О, невероятни 8 точки!
Невероятни 8 точки за отборът на хиените. Резултатът е 16 на хиените за 22 на 24, прощавайте, 16 за хиените на 24 за белите остриета. Дали тази игра няма да преобърне хода на събитията в женския двубой? Дали няма да имаме абсолютно равенство? Предстои да разберем. Вау! Десятка от първия път! Стрелата, не забравяйте стрелата! Не забравяйте за своята стрела! 10 точки! Току-що резултатът беше обърнат! 26... 26 на 32! 26 за хиените на 32 за белите остриета! Изключително оспорвана и равностойна битка, от която са изминали 5 минути. Остават още толкова до края. Освен ако момичетата не се справят толкова добре, че да не чакат краят, а да преминат всяка една от тях през препятствието. Наред е Александрина, която ще покаже колко точен е нейният мерник. Може би още една десятка за хиените, които имат много интересен стайлинг. 7 точки! 7 точки за отборът на хиените. Белите остриета. И това е неуспешен опит. Нов опит за белите остриета. Нов опит за белите остриета. И той е неуспешен. Докато в това време отборът на хиените се движи необезпокоявано напред към следващата си цел да спечели още точки. Белите остриета оцелиха деветка. Деветка за белите остриета и резултатът вече е 41 за белите остриета срещу 33 за хиените. Дали резултатът ще бъде обърнат или изравнен, зависи от този изстрел, който беше неуспешен. А сега следва да видим какво ще се случи. Поредно пренасене за отборът на белите остриета. Внимавайте с пренасенето, момичета. Чудесно се справяте. И отборът на хиените. Неуспешен опит. Нов опит следва, който ще бъде направен сега за отборът на белите остриета, които водят с 10 точки на отборът на хиените. Неуспешен опит. Нов опит. Почти успешен. Може би следващия ще бъде такъв. Но пък за хиените това беше успешен опит. 6 точки за тях. Перфектно движение, синхрон и перфектна стиковка между отборът на хиените, които изостават само с няколко точки от белите остриета. Жана сякаш прави мъртва тяга. Явно е добра в това. Изи. Нова стрела, отново неуспешна. Докато в това време отборът на университетът хиените се движи прекрасно. Въпреки това, белите остриета продължават да водят в общия резултат. И отново неуспешен опит. Отборът на хиените, въпреки времевата си преднина, изостава по точки, а отборът на белите остриета определено не се справя с задачата да оцели. Хиените оцелиха десятка току-що и може би резултатът е обърнат. 41 за белите остриета,
срещу колко за хиените? 49. Току-що резултатът беше обърнат. 49 за хиените срещу 43 за белите острията. Стоп на времето за хиените, които са готови на 9 минути и 37 секунди. 9 минути и 37 секунди. Браво! Чудесно! 6 точки за отборът. Ще имат ли време за още едно пренасене или няма да имат? 7 секунди. Ще успеят ли да пренесат още един участник или няма да успеят? Стоп! 10 минути изтекоха току-що. И нека чуем крайният резултат, който е 47 точки за белите остриета и 49 за хиените. Само 2 точки разлика. Само 2 точки разлика разделиха победата от хиените, но те я задържаха и със своите 49 точки спечелиха и третото трасе и можем да ги обявим за победители от женското състезание с 3-0 победи срещу белите остриета. Нека двата отбора се поздравят, нека двата женски отбора се поздравят. Моля двата женски отбора да се поздравят. Момичета, бяхте прекрасни, бяхте невероятни. Наистина, това, което направихте, беше шедьовър. На някои места се справяхте дори по-добре от мъжете. Поздравления за вас, аплодисменти за нашите дами. Аплодисменти!